Welcome to Basic Bulgarian. Emergency phrases in Bulgarian. Помощ. Помощ. Имам нужда от лекар. Имам нужда от лекар. Обадете се на полицията. Обадете се на полицията. Бях обран. Бях обран. Някой ме следи. Някой ме следи. Оставете ме на мира. Оставете ме на мира. Изгубих се. Изгубих се. Имам нужда от помощ. Имам нужда от помощ. Къде е най-близката болница? Къде е най-близката болница? Не се чувствам добре. Не се чувствам добре. Има ли аптека наблизо? Има ли аптека наблизо? Имам алергия. Имам алергия. Може ли да ми помогнете? Може ли да ми помогнете? Имало е инцидент. Имало е инцидент. Кървя. Кървя. Имам нужда от линейка. Имам нужда от линейка. Трябва да се свържа с моето посолство. Трябва да се свържа с моето посолство. Изгубих си паспорта. Изгубих си паспорта. Изгубих си телефона. Изгубих си телефона. Моля, обадете се на такси. Моля, обадете се на такси. Как да стигна до посолството? Как да стигна до посолството? See you soon.